Здравейте, приятели! Песни за душата започва, а това е моментът, в който всички ние заедно можем да послушаме, да погледаме, дори да попеем с изпълнителите, чието песни днес сме включили в предаването. Разбира се, това ще се отрази благотворно както върху физическото, така и върху душевното ни състояние. А какво по-хубаво от това? Така че да започваме. Започваме с краткият видеообзор на предстоящото. Днес Песни за душата ще започне с две песни в изпълнение на вокално-инструментален състав Нежни струни към Народно читалище Елин Пелин 1896, град Елин Пелин. Заглавията са Ликът ми погледни и В сладкарничката малка. Веднага след тях очаквайте Късно е, песен на Виолета Балканска от град Ловеч. Днес участие в Песни за душата ще има и вокална група Сбъднати мечти от село Ветринци, община Велико Търново. В изпълнение на състава ще чуем Младост, младост и Две тихи очи. Накрая ще завършим с две китари. Видеоклип от DVD албума на вокална група Настроение към Народно читалище Паиси, село Александрово, община Ловеч. Първите две песни ще чуем в изпълнение на вокално-инструментален състав Нежни струни. Тези две песни са сред утвърдените в жанра на старите градски. Нека да ги чуем. Yeah.
Следващата песен, с която ще ви зарадваме, дами и господа, носи заглавие «Късно е». Тя е в изпълнение на любимката на нашия екип, завладяващата певица и артистка, госпожа Виолета Балканска. Пролите же
с изпълнението на песента «Късно е», госпожа Виолета Балканска доказа на всички, че в живота никога не е късно да докажем себе си. Нито пък в любовта, още повече в изкуството. На всички вас, телевизионни приятели, пожелавам да почерпим от енергията и заряда на госпожа Виолета Балканска и да доказваме себе си. Винаги, по всяко време. Сега продължаваме напред с следващите две изпълнения на вокална група «Сбъднати мечти». Нека да се насладим на хармонията, на мелодията, на текста и на изпълнението. Yeah.
събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Брой издания 4. Място Балканите, България, град Хисария. Време от 4 до 8 юни 2015 година. Организатори Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисария. Цели: осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир. Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Наближаваме финала на днешната ни телевизионна среща, приятели. Ще завършим така, както и започнахме, с песен емблема от жанра на старите градски. Предстои да чуем песента «Две китари». Изпълнението е на вокалната група от Ловешкото село Александрово, където е заснета и самата песен. Остана да ви кажа само и името на групата. Държа много на това, защото това име е сред най-сполучливите наименования на вокален състав. Настроение. Жена, а с другим секрет от тела душа мари.
тази любовна песен завършваме за днес, приятели. Следващата среща очаквайте след една седмица. Бъдете зрители и тогава на предаването «Песни за душата». Междувременно, не забравяйте да се вглеждате в красивите неща около вас и да се наслаждавате на живота. От целият екип на предаването и лично от мен, Миглена Хаджипенчева, довиждане до следващата седмица.